Аз се казвам Минчо и сега ще направя един клип как играят топчета. Ето ги. Не можеш да отлетиш на пътечката, много ще се сложиш нещо вкусно на печката. Цел върш зелена вода, но какво това? Имаш нова кола. Защото Сибанк е близо до вас. Потребителски кредит от Сибанк. Ай, без искам. Нуждаете се от продукт срещу гърлежи за вашето куче. Какво бихте избрали? Продукт, който убива гърлежите след като ухапят и започнат да се хранят, или продукт, който ги убива преди да лапят? 96% от хората отговарят, че биха избрали преди гърлежите да ухапят. С таблетките инсектицидът влиза в кръвоносната система. Гърлежите и бълхите трябва да ухапят и да започнат да се хранят, за да бъдат изложени на активната субстанция. Форесто и Атлантикс убиват гърлежите преди да успеят да ухапят. Вие какво бихте избрали за нашето куче? Хайде, ловци на оферти! Започна се! Телевизори, хладилници, прални, смартфони, таблети, лаптопи, фотоапарати, дронове, велосипеди, детски стоки, мебели и общо над 5000 оферти очакват да бъдат хванати. Вие сте на ход! Ема, онлайн винаги ще бъде по-лесно. Хей, ти разбра ли? Супермаркетът идва до твоята врата. InBag.bg е онлайн супермаркетът с разнообразие от над 15 000 продукта. Винаги свежи и пресни продукти, доставени с снимка. Пазарувай онлайн от InBag.bg. Безплатна доставка по първа поръчка. С Мултик щастлива е нощта, щастлив е и деня. Супер абсорбиращата Multix мултиканална система задържа течността по-бързо, благодарение на подобрения абсорбиращ център. Разпределя чрез мултиканална система и я заключва вътре. Multix са много абсорбиращи, за да е спокоен сънят на децата и много гъвкави, за да играе